Благодаря ви, че се отзовавате за пореден път на този голям турнир, за да почетем заедно името на големия наш треньор и състезател Иван Николов. И чрез този турнир бихме желали неговото име да остане в паметта през годините. По традиция давам думата на госпожа Ленка Николова. Скъпи състезателки, уважаеми гости, скъпи приятели, уважаема публика, и на мен добре дошли на този ден. Толкова се вълнувам, че ми е трудно да се събера мислите. Когато влизам тук на този ден, в мен бушуват много противоречиви чувства. Чувства на тъга, на болка от загубения човек. Моята голяма любов, Иван. От друга страна, чувства на удовлетвореност. Не радост, че този турнир го има, че чрез него той оживява спомените на приятелите. Този турнир е изключително важен за мен. За това говори и от изложбата, която е направила господин Захаров Поето. Той е важен за това, защото се организира изключително добре и всички вие състезателите участвате с невероятно страдание за него. Трябва да благодаря и всяка година благодаря и просто нямам думи да изразя благодарността си на госпожа Глория Сенова, председател на Физическия, която 8 години е човека, който говори изключително за това да го има този турнир. Да благодаря на Министерството на спорта за мъжката на господин Валеров, на господин Руцев, които са много добронамерени на този турнир. И на нашия създател, господин Паскал, за да кажа едно голямо благодаря, Паскал, за това, което ти направи в моя живот. От вниманието на община Левен. Тук е великата награда Левен, с която аз се направи началните си стъпки в волейбола. Госпожа Михайлова, госпожа Зубева, Желая ви много здраве и успех на всички
Приветствие от Министерството на младежта и спорта, заместник-министър Елица Мишев. Много се радвам да ви видя събранието и се радвам също така да ви поздравя с откриването на коледния турнир по волейбол на момичета и девойки. Това е една много хубава събитие и се надяваме тя да продължи занапред. Специално от името на Министерството на младежта и спорта искам да поздравя допълнителните и организатори спортния клуб за 94 за усилията, които полагат ежегодно за организирането на този турнир. Аз пожелавам успех. Не се надявам, че ще благодарят най-добрите и най-достойните и една честна напредва. Успех на всички! Благодаря на госпожа Мишевска. И сега приветствие от името на ръководството на 81-то училище госпожа Робова. Благодаря ви. Сега на думата за откриване на турнира на госпожа Палавия Шерна. Имам приятно задължение да поздравя от името на двете делегации София, господин Стефан Стоянски, с добре дошли на осмия коледен турнир по волейбол в клуба на Иван Николов. Ако трябва да направим една подсметка, днес не трябва да кажем, че това сметнато означава така. 10 години волейболен клуб Звездите.
удовлетворителни обедини и да сме тук заедно. Това нямаше да бъде възможно, ако не беше създаден този волейболен клуб „Звезди“. Като един пилотен проект за ученически спорт в училище и ако не беше председател на този клуб господин Паскалев, който звездите знаят, че е осъден вече с тях, този турнир нямаше да го има. Нека да кажа и моята лична благодарност, че не общината беше локомотива, а